Здравейте, българи, аз съм Бигет Виги и днес играем на Rumble Stars. Игричката доста е заребяваща, да ви кажа. Препоръчвам я. Напълно, аз вече дори не знам на какво да снимам. Аз само на тази игра искам да играя. Много ме зареби. Като бедренко, която не ме зареби едно време. Обаче е скучно за крип. Аз само пускам герои, няма какво да се коментира много. И затова ми е някакво такова. Като снимам крип. Никой няма да се върми в теб, сърце. Не се й опитвай, давай жабини! Жабини ме кофела. Давай. Айде, разбий го тос. Вълк. Разбий го тос, вълка, така, разби го. Напълно го разпърчи тоса. Кажи тук, какво прави? То няма на никой, кой да подаде, да подаде. Вече има. Моите няма начин да се врубят в това просто сърце. Хайде, приятел! Как така? Айде, жабини, гай къде ти е? Остави жабата, намира! Хайя! Някакви много епични скандали стават тука. Айди ви! Топка! Вземете топката! Айде, тигър! Изпращам те да вземеш топката! Всички, вземете топката! Топка, кученце! Унищожи ги! Давай, Елбик! Елбик! Давай, можеш! А, още живки! Давайте! Сега! Хайде! Добре! Не се пускат втората! Вземи си, бе! Джери, Джери! О, отключих нови! Найс! И мога да отворя, хайде, някакъв нов! Що това, бе? Това е най-тъпия герой в играта. Този е скелетът от Clash Royale. Е толкова слаб. Адски е слаб. Най-слабия герой в играта е той. Това с легендари. Да, това с легендари. Много любитно какво прави тази лисица. Изглежда ми някаква много странна. И е тази също. Много съм любопитни. Това не. Айде, мога да бъдна и пандата. Само вече не знам колко ще трябва да отварям, за да апгрейдна Йоня. А не, по-старите оферти. Окей. Да видим сега, какво ще ми се падне. Ще ми се падне... Нов меч! Да, то беше ясно. Окей. Сега играем на Knife Hit. Не знам, кеви така да правя по няколко от тези такива игри без превъртане.
Такива с история. Такива без история, да. Много съм просто. И си изпробил живота още на тетото. Айде взех ябълките, найс. То за мен ябълките са най-важното нещо в тайга. Аз съм сопа. О, все едно. И без това смятам да изтривам скоро. Също мисля да изтривам и Marvel Contest of Champions. Не знам защо. Просто някакво не вече не ме е кеф. Ама то аз дори да изтрия няма на какво. Защото аз ако мога да почна да играя всичките игри на Telltale Games, лоша реклама. Аз мога да почна да играя всичките. Не, без това също се замисля. Аз мога да почна да играя всичките игри на Telltale Games. И после, като вече, и смисъл мога да забравя някакви, това е вред, не ме кефи. Не ме изкефи просто. Мога да, ако играя много игри, вече няма да мога да превъртя и половината, понеже съм, не една ще ме е заребила и няма да мога да превъртя останалите. Между другото, мисля или днеска, или утре направя стрим, ама не съм сигурен. Не мога да ви гарантирам. Така. Айде бе! Тъпо куче! Подай! Тъпи животни, такива! Дай това бе то! Хайде! Снимай! Взимай куче, куче! Давай, сега! Подай! Давай! Вълк, не! Ай, че вземи си, братко мой. Питие, брате. Оле! Разкарай се! Не! Не! Ей, сега стана страшно. Хайде, хайде вратар. О, я свърна ми се нов вратар. Ух, беше на коса. Съм много опасно без... И те вече нямат вратар. Бикът ми свърши добра работа. Бе! Ойди, не, поправиш, бе. Поправиш. Хай, за много силен не си мислиш, бе. А... Вау. Втори път няма да ми гледаш. Оф, има много забавени реакции. Сега. Между другото, искате ли да почне нова поредица? Защото вие нищо не ми пишете за нищо дали да почвам. Аз мога да почна, когато стига да не е страшно и да не е нещо като играй на Brawl Stars, играй на Brawl Stars, играй на Brawl Stars, стига вече с това Brawl Stars! Ще ви дам единствена причина, защо не искам да играя на Brawl Stars. И тя е, че ако играй, че Brawl Stars ми е на стария телефон, а това аз снимам с новия. И ако почна да играя и няма да мога да записвам,
Защото ако искате броса, аз ще се наложи да се го сваля на този телефон и започна от начало, да запиша един клип, да си изтрия играта и това да е. Оф. Съжалявам. Просто. Това бърз стар се изнервя. Иначе игричката е мега яката. Айде, чао.